Здравейте, приятели! Днес в първата част на фолклорна трапеза ще ви потопим в атмосферата на проведения през юни в град Хисария Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Тази година беше неговото 12-то издание. От създаването на шампионата с кратко прекъсване, съпътстващо събитие е конкурса за традиционни хлябове, в който участват майсторки на тестени изделия от цяла България. За днес планираме да ви срещнем с част от участничките. Във втората половина на предаването ще разположим рубриката Етнонаходка, в която ще ви представим група за автентичен капански фолклор и танцова формация Топчийски искри от село Топчи, община Разград. Сега стартираме с фолклорно изпълнение от сцената на 12-тия Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Thank you.
След музикалното начало на това издание на Фолклорна трапеза, сега следва първата ни част от поредицата ни с интервюта и фолклорни изпълнения на участници в конкурса за традиционни хлябове, който се проведе през юни в град Хисаря и беше част от 12-тият балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Останете с фолклорна трапеза в следващите минути и чуйте и вижте всичко. Добра среща тук в града Хисар. Изключително ми е приятно да се запознаем. Нека да се представите и за нашите зрители. Как се казвате и откъде идвате? Казвам се Надежда Пенчева. Идвам от село Курмянско, община Севлиево, област Габрово, от Народно читалище Развитие, 1937. Какво ви накара да участвате в този конкурс за традиционни хлябове? Какво предизвика интереса ви? Винаги съм обичала да работя с тесто и да правя различни тестени изделия и затова реших да участвам. Трябва да кажа, че тези 5 хляба, които носите тук, ме впечатляват изключително много. Виждам, че част от тях са и обредни. Нека да започнем с обредните кукли. Хлебни кукли сте ги именували. Какви са тези кукли? Кога се използват? Хлебните кукли са свързани с обичая комичане. Това е един от последните лазарски обичаи, който се изпълнява на Цветница. В някои краища на България, вместо венчета, които се правят от върба, лазарките носят хлебни кукли на реката, късат от тях залъче, слагат го върху върбова кора и го пускат по водата, което залъче мине най-напред. Тази мама става кумица, т.е. кръстница на лазарките. И тя, когато се връщат обратно, тя върви най-отпред и тя е най-уважавана от всички лазарки. И в знак на уважение всички лазарки говеят, т.е. не говорят до Великден. И на Великден всички отиват при нея на гости и я даряват с дарове и разговарят с нея. И тези кукли всъщност са свързани с този обичай, който се нарича кумичане. Понеже Цветница е в период на пости, каква е рецептата на тези кукли? Те са направени от хлебно тесто, в което няма продукти от животински происход. А каква е рецептата на тези кукли? Пшенично брашно, вода и хлебна мая. Искам да ви поздравя специално за тях. А сега нека да преминем към празничната питка, може би. И тя изглежда впечатляващо и много вкусно. Да. Такива питки се правят за празници. Тя е направена също от пшенично брашно. В нея вече има животински продукти. Тя е по-богата. Има масло, има яйца, има и прясно мляко и хлебна мая. За кои празници задължително си я правите вкъщи? Обикновено я правим за колените празници, за Гергьов ден, за Велик ден, за такива големи християнски празници. И следващия празник, който представяте тук чрез хляб, това е Нова година или Василев ден. Имаме тук и сурвакарски краваи. А ще ви помоля да ги покажете на нашите зрители, защото те са в различни форми и със сигурност тези форми символизират нещо, ако може да ги обясните. В сурвакарските крава има кръст и малки спиралки, което спиралата всъщност символизира безкрайността и присъства много в обрените хлябове като символ. И кръглата форма, тя символизира слънцето. И това е според домакинята. Тя как... всяка домакиня си влага и нещо от себе си. Кога ги давате тези краваи на сурвакарите? Преди да пеят ли? След това? След благословиите? След благословиите. Василев ден всъщност е на 1 януари. Тогава сурвакарите обикалят къщите.
пеят и благославят всяко домакинство за здраве и благополучие през новата година. И домакинята ги дарява с тези краваи. Те също са направени от хлебно тесто, в което няма животински продукти. Има ли ви в днешно време сурвакари и лазарки във вашето село? Поддържат ли се тези обичаи? Да, поддържат се. На Лазаров ден сега имахме група от 15 момичета лазарки. Доволна съм да чуя това. Поздравявам ви. И содените питки, които със сигурност са любими на много от нашите зрители. Нека да представите и тях. Содените питки са характерни и много често се правят в нашия край. Те се приготвят от кисело мляко, с сода, пшенично брашно, има яйце и сирене. Сигурно са подходящи за закуска. Да, и са много вкусни. Вярвам в това. Нека да разкажете мъничко и за селото, което представяте. Село Курмянско се намира на 7 км от община Севлиево. Аз отскоро съм председател на читалището в село Курмянско от 2 месеца и много се радвам, че помагам читалищната дейност да се възобнови и хората всъщност да усетят онзи читалищен дух, който е бил преди много години, да бъде възроден. Пожелавам ви успех в това благородно дело. Много се радвам, че се срещнахме и запознахме тук в град Хисаря и изключително ме зарадвахте с тези хлябове, които донесохте. Живот и здраве ви желая. Бъдете щастливи. Благодаря много и на вас всичко добро. Здравейте, добра среща в град Хисаря. На ваша територия сме. Нека първо да се представите за нашите зрители. Стойка Ганева съм от Старосел. Аз съм Александра Господарска, фолклористка от фолклорната група Старосел. Така. Сега правим интервю специално за този прекрасен хляб, с който ме впечатлихте още, щом влязохте тук в уието на читалището. Разбрах, че вие сте майсторката, затова ще ви помоля да кажете какъв е този хляб, как го нарекохте? Ами нарекахме го питка слънце, този хляб. Над килограм брашно, 3 яйца, лъжица захар, пакетче мая и брашно и захар с активиран маята.
И след това 3 лъжици кисело млеко към брашното, яйцата, олио и маята, след като вече се е активирала, се замесва меко тесто, не е много твърдо, не е много меко. Може би в това е тънкостта, да усетиш тестото, да. Колко да е твърдо. И след като, нали, се замеси тестото, го оставим да втаса пак, докато удвои обема. Като удвои обема, премесвам го и го разделям на 9 части. Едната оставям за средата, другите 8 топчета. Първо разточвам 4, мажа всяко едно с масло, едно върху друго слагам корите и ги режа на 8. И след това всяко триъгълниче го цепвам и промушвам през цепката и завивам. Ето се получават тези в края. След това следващите пак ги режа на 8, пак цепвам и промушвам ги и ги слагам тук, нали, от средата между тези другите, които са, и накрая в средата. Слагам го отново да втаса и след като втаса пак да изпълни, нали, тавата, мажа с жълтък и една лъжица прясно млеко. И поръсвам с сусам. И мен поне така са ми учили, че когато меся питка, когато печа питка с мая, слагам в студена фурна. Слагам в студената фурна, включвам на 200, след това намалявам на 180 до изпичането и за 30-40 минути е готово. Искам наистина да ви поздравя за това, което сте направила. Изключително ефектно се е получила питата отгоре. А вие обичате ли да месите? Ми не чак толкова, колкото нея. И аз меса, ама не съм такава майсторка като нея. Тя ли е най-голямата майсторка в Старосия? Невероятна. Е, не дейте да скромничите. Нейната пита не минава. Е, има и други майсторки, не съм само има аз. Има и други, обаче тя е... се представяте с нея. Ами много ви благодаря. Желая ви успех в класирането на конкурса и до нови срещи. Здравейте! Радвам се да се срещнем с вас и да се запознаем. Участвате в конкурса за традиционни хлябове. Нека да се представите първо. Как се казвате? Откъде сте? Яна Ладжова и съм от градски цар, квартал Мовина баня. С каква пита се представяте днес? Ето с тази пита, която прилича почти на слънце. И аз лично съм се направила, умесила както трябва. Нарекли сте я празнична пита? Да.
Означава ли това, че вкъщи си я правите по поводи? Да, винаги се правя по поводи, правя се тутманици, правя се на внуците, когато поискат пити, тутманици, баници, всичко мога да правя. Така, хайде да разкажете конкретно за тази пита, каква е рецепта? Се слага килограми 200-300 грама брашно. Голяма пита? Да, ако искате още по-голяма, имам фасад голям, трябва да сложите килограми 500-600 грама брашно, слагам половин килограм мляко и 100-200 грама вода. Слагам в тази смес, която е леко топличка, слагам една лъжица захар и едно пакетче мая. Също слагам в тестото задължително сол. Без сол нищо не става, тестото се къса. Слагам на килограм брашно се слага 20-25 грама сол. Значи килограми 200, почти една голяма пълна лъжица със сол слагам. Слагам 2-3 яйца, като един е жълтък, го слагам, или 4, зависи ако са по-малки, 4, ако са по-големи, 3. Един е жълтък, го оставям за намазване, като жълтъка го смесва с малко оливо, с малко леко пършенце и леко една лъжичка такова слагам вода. И почвам да меса. След като го омеса тестото, го оставям за един час да втаса. След като втаса, го разделям на 8 части. Зависи колко тесто имате. Това, нали, най-напред 5 топки намеси, разделих с 250 грама. После още 3 топки разделих, което са по 200 грама. Почвам, точа първата топка, слагам една една хартия и отгоре я мажа с масло. Втората топка, така 5 топки. След това слагам в тук една чаша в средата и започвам да режа тестото на 4. Всяко тесто го режа още на 6 парчета. Нали, 4-6 парчета режа и след като ги нарежа, почвам да ги свивам, да ги плета на плитка. Плета на плитка, плета и го слагам, хващам го с хартията и го слагам в фасад, имам голям, го слагам да втаса. Другите три топки ги разтеглям и правя ето тези листа. След това на всяка топка, която е тук сложена, слагам по едно листо. Мажа е с яйцето, жълтъка и след това е наръсвам, кой иска, каквото иска. Тук е с сусан, тук е с маково семе и я слагам да втаса. А тук средата, предварително съм си оставила една малка топка 100 грама, се правя една роза. И така, това е чичката, и чакаш да втаса хубаво и я слагаш да я печеш. Това е всичката философия на една пита. Тайната е в търпението и в старанието, значи, което... Една пита, за да се направи такава, е нужно 4 часа. Сутринта в 7:30 съм я направила, в 11:30 беше готова. Да, му и сложно ми се вижда. Потасани, втори път потасани, размесване, разточване, всичко иска майсторък. Така е. А как са изглеждали питите на вашата баба? Помните? На моята, да. Помня, защото баба ми беше до много време жива. Тя беше 90 години почина. И нейните пити бяха обикновени. Пити, които в първите години, се спомням, още нямаше печки, ги правиха на подници. После започнаха едни такива жабки печки, там почнаха да ги печат. И накрая вече излезе голямата печки, електрически, газови, и оттам вече се печат. Благодаря много за това интервю и за това, че участвате в конкурса за традиционни хлябове. Живи и здрава бъде! Благодаря и на вас. Всичко хубаво. Пожелавам лек ден и успехи в живота. Блазена гора зелена, блазена стара планина, тя нивка празна не била, земи лете се пълна, зиме Капитан Тотьо Войвода, след него беше вървеше, къде
Много ми е приятно отново да се видим и благодаря, че освен на музикалната програма на Еврофолк Жива вода, тази година уважихте с участието си и конкурса за традиционни хлябове. Как сте, Мариана? Благодаря, добре. С какъв хляб се представяте? Аз се представям днес на днешното участие, в днешния фестивал и утрешния и други ден с житварска пита. Защо решихте да направите хляб на тази тема? Ами реших да бъде така, защото ми притискаше времето за изработването на питата. Освен това, хората, когато е била оселената жътва, не са имали много време за да втаса питата, защото за да стане една хубава пита, празнична, голяма, тя трябва да втаса 2-3 пъти. А тази питка е втасвала само веднъж. Така, има ли мая в нея? Има мая, има половин купче мая, едно яйце, прясно и кисело мляко, като прясното мляко и маята се слагат с захарта, за да се повдигне, дето се казва, и след това започвам месенето с една лъжица още сол в брашното и започва самото измесване, тъй като нямаше много време, сложих на водна баня тестото, много бързичко да втаса така и след това вече оформих житното клащи и ето питката набоцкана и за да може с виличката, за да може да диша и да не се издува кората. Изглежда много автентично така. Да, да, намазана е отгоре с олио, не е мазана с жълтък, два пъти, един път преди печенето и след това с печенето. Тези орнаменти от по-твърдо тесто ли се правят? Не, или от същото? От същото тесто, само малко допълнително брашенце добавих и ги оформих с ръката и с ножа и така, за да може да добие точно същия вид. Така, вие сте ръководител на групата за автентичен фолклор. С няколко думи да представите състава, който ръководите. Аз съм ръководител на женската група за автентичен фолклор при Народно читалище Никола Йонков Апцаров, 1927 година, град Хисар, квартал Момина баня. В групата пеят 12 жени, 11 излезнахме на сцената, тъй като една жена е в болницата. И така всички сме хора и се разболяваме от време на време, но ето, че продължаваме нашата традиция, пеем само автентичен фолклор. Представихме се с три автентични песни, които се пеят по различно време на годината. Скарали са, са скарали, стоянели, Янка и стара свекърва. Здравейте, семейство! Много се радвам да се видим и запознаем тук в град Хисаря. Нека за начало да се представите. Казвам се Мирослава Симеонова и съм от град Пловдив. Аз се казвам Мариана Петрова Бабдилова и съм от град Пловдив също. Казвам се Воловец Бабдилов и съм син на тази прекрасна жена и аз съм Пловдив. Така, държи, че в ръката си много идейна, много различна погача.
да споделите на нашите зрители как я направихте. Ами основно правиме за кръщене, когато се роди детенце, по принцип става за всякакви поводи. Прави се като стандартната питка и разбира се най-вече с много любов. Ваша ли идеята да подредите по този начин? Абсолютно моя идея, с помощта на децата. Влагате ли символика в тези фигури и какви са те? Ами нещо различно, понеже пролетно-лятно време, пеперутки, цветя, за Коледа може и коледна украса, ухички, бастунчета, всякаква идея може да дойде, стига да му се твори на човек. Нека да споделите рецептата на питата. Ами рецептата е много простичка, едно купче мая, около 2 кг брашно, малко захар, олио, масълце, брашно и жълтък вече отгоре. Вкусни ли са питките на мама? Да, много. Освен питки, какво друго ви прави вкъщи? Ми прави ни кекса, крем карамел с козунак, домашни пици, мъфини и още много вкусни неща. А вие опитвате ли да месите, да готвите вкъщи? Да, понякога. С такава страхотна майка съм сигурна, че много се забавлявате. Да. Ти специално умееш ли да правиш нещо, да готвиш или да замесваш? Аз съм по-скоро музикант, но да, понякога се опитвам да правя такива неща. А кое от тестените изделия, които приготвя мама, ти харесва най-много? Всички. А на теб? И на мен всичко. Желая ви живот и здраве на цялото семейство. Пожелавам успех на Мариана в класирането в програмата на Еврофолк Жива вода, а на вас в конкурса за традиционни хлябове и ви каним до година отново да гостувате тук. Благодаря. Yeah.
Световен шампионат по фолклор World Folk, шампионатът с най-висок ранг от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. 14-то издание на Световния фолклорен форум ще се проведе от 28 август до 1 септември в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Вокални формации, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички възрасти и от цял свят отново ще се превърнат в радетели за мир в планетарен мащаб. Заповядайте! Черноморски забор Еврофолк – едно от първите и най-колоритни събития от музикални празници Еврофолк. 21-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 4 до 8 септември 2024 година в две от най-живописните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Покажете таланта и любовта си към фолклорното изкуство. Завладейте сцената, но и сърцата на публиката и телевизионните зрители. Станете част от 21-я Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви! Още в началото на предаването ви казах, че за днес сме планирали време и за рубриката Ето находка. Този път ще я посветим на група за автентичен капански фолклор и танцова формация Топчийски искри от сел Топчии, община Разград. Препоръчвам ви да видите и чуете и интервюто и изпълненията на този състав. Скъпи телевизионни приятели, заслужава си!
Здравейте, добре дошли във Велико Търново. Добре заварили. Нека да се представите като начало. Казвам се Милена Дончева и съм ръководител на танцова формация Топчийски искри при Народно читалище Просвета. 1895 година, село Топчи, община Разград. Топчи, днес се представяте с два състава, и за автентични песни, и за автентични хора. Точно така, да. За първи път ли гостувате на този фестивал? На Старопланински събор, да, за първи път сме. Какво ви доведе тук? Как разбрахте за нас? Ами, следя къде има фолклорни събори и фестивали, а отделно гледам и вашите предавания фолклорна трапеза. Така че отдавна имам желание да се изявим и на ваша сцена. Добре, с това интервю ще ви включим в рубриката Ето находка. Затова нека акцента на нашия разговор сега да бъде автентичния фолклор на село Топчи. Да започнем с танците. Ами, танците бяха така през годините доста позабравени и много трудни от нея, за да ги открием, разучим, да запишем музиката към тях. И все още има хора, които тепърва ще изучаваме в групата, като акцентираме именно на автентичните капански хора и на различните фестивали и събори представяме именно тях. Какви са наименованията на вашите хора? Интересни са. Това, което представихме днес, бяха Разходно, Капанска ръченица, Арапойна, други хора, които сме представили, са Прескачанка, Талима. Казахте, че сте ги издирвали. Кой ви ги показа? И спазвате ли първообраза? Да. Спазваме първообраза и не правим никакви добавки и свободни хореографии. А за песните ви какво е характерно? Характерно е, че песните са акапел, без музикален съпровод. Пее се на две групи, пява се и се отпява. Предимно представяме хороводни песни. Иначе на Лазаров ден се изпълняват лазарски песни, когато изпълняваме различни обичаи, също представяме обичаи пеперуда, лазаруването, вардени на квас, седянка. Мила са Ти си лоча
крадене на мома се надявам да направим. Има ли интерес от хората в селото към местния фолклор? Ами има интерес и ние имаме и малка група деца, които също сега те първа започват своите първи стъпки и съответно ги приобщаваме към танцовото изкуство и постепенно те се вливат в редиците и на танцова формация Топчийски искри. А защо Топчи? Откъде идва името? Много е старо името на селото. С това име то е записано в стари емляшни регистри на Варненския кадия Ахмет от 1573 година, записано като Топджи. Не е сменяно името по административен път. Едно от най-старите села в Лудогорието. Намира се в голяма речна долина с много вода, богато село. Така че самото място е привличало хората в миналото, имало е много воденици по течението на реката, мелници горе на високото, над на скалите на Канарите отгоре. Вадили са вар, печали са я, продавали са я, Феликс Каникс минава през Топчи. По този начин той вижда селото и го рисува с неговите върджийници. И пише, че са се товарили кервани и са се продавали, тая вар, нали, се е пекла и се е продавала на големи пазари и тържища. Със сигурност и носиите ви са автентични. Носиите, капанските носии са много красиви. Навсякъде по женската риза има изобразено дървото на живота, на ръкава, на полите на ризата, на забрадката отзад, също с богати шевици по пазвата, по гърлието. И също така мога да покажа и една капанска възглавница, която е ръчно такана, автентична. Играйки в танца капанска ръченица, ние представяме и по този начин материалната култура на капанците. Също така в Топчи имаме етнографски музей, и всеки, който дойде, би могъл да го посети и да се запознае с материалния бит и култура, духовна култура на капанците, тъй като посещавайки ни групи, ние пред тях също изпълняваме хора и песни. Казахте, че сте редовно гледате предаването Фолклорна трапеза. Кои са характерните ястия за вашето село? Храната на капанците в миналото е повече постна. Пиле се ядяло на Петровден, агне на Гиргьовден, прасе на Коледа. През останалото време тревата е постна, растителна, баници са се правили, булгур също е включен в храната. Хляб. Хляба, да, хляба за него исках да кажа. Нали, хляба традиционно се замесва. Има и обредни хлябове за всеки празник. Гергьовска погача, за Великден се прави яйчелник с бяло и червено яйце. Погача за Петровден, за Коледа, за... Точно така, за Коледа. И за Василевден, Нова година. Много ви благодаря за това интервю. Живи и здрави бъдете и вече по-често да се виждаме. Надявам се, благодаря ви.
всичко, което ви показахме днес, сега е време да ви обещая, че в следващото издание на Фолклорна трапеза ще излъчим втората част от интервютата ни с участници, които екипът ни направи по време на кулинарната изложба на хлябове, която се проведе през юни в град Хисаря. Припомням, че изложбата беше част от тази годишното 12-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. За днес обаче времето ни приключва, така че се налага да се разделим. Гледайте ни отново другата седмица. От мен и от екипа на Фолклорна трапеза. Довиждане!